Здравейте, приятели! Излезнали сме да караме. До сега голяма борба тук на тази отбивка с тази камера, защото така, ще ви кажа след малко. Не знам какво ще се чува, защото и микрофона ми е нов и съм си го заврел в устата да го усещам да не падне. Те техники вате, не знам, нещо не мога да се оправя с тях. Айде да покараме. Как сте вие, какво правите? Камерата е тук временно, няма да е винаги тук. Само за днешния влог. За днескашния. Направо съм пресъхнал. Много е топло. Идеално е за мотори. Тук на градите съм си служил камерата в момента, временно. Защо? Защото си смених каската най-после. Но след малко ще пусна кадри от нея. Чакам Чин Малта. По принцип тук, що ми дойде СМС, че Чин Малта ми е тук. Но аз излезах да покарам. Даваха ми го за вчера май. За ония ден даже. Ми го даваха. Пристигни, 2 дена се забави. Айде, един беше празник. Мислех, че вчера. И днеска преди да покарам да си го взема, но уви. Това ми е първо каране тази година, но на откриването ми добро е за каране. По завойчето говоря. Да е наред. В момента съм с такъв DJI микрофон, безжичен, минито, и ме е страх да не го загуба. Още новата каска не съм я окъбалил, искам да я покарам така, защото е доста по-лекичка от старата, като изложа интеркома, камери, кабели, слушалки, микрофони и тя ще стане пак. Точно в средата. Направо ми се били очите, да. Само едно момче видях до сега, мислих, че тук ще има повече мотористи. Аз докато се вържа с тия през рамки и работи, Тъмън бех загрел гумите, сигурно се бавих половин час.
те пак истинах. Ама ще ги загреем, това ги гумите. Че не се вижда много хубаво, но какво да правя? Мерак, те го даваха и днеска да вали, по принцип те да живе направо писна. Моли, всеки ден като съм на работа да е хубаво времето, почивен ден студ и дъжд. И днеска много облаците се виждат. Днеска викам какво такова. В принцип много така ска не ми се кара в дъжд. Да вали някакви пясъци, сахарски лате. Не са мести, не са, още едно връбче направо удари. Ако не се чува нищо, ще ви сложа музичка. Тук даже и стана хладно. Не е хладно, а приятно по-скоро. Дигни се нагоре, не снимай надолу, че ще ти е внимание. О, то даже и заваля. Знаете ли? Или беше някакъв рояк от мухи. Нещо ме удари жестоко. Направо май се дъжд. Не можах много да разбера. О, дъжд. Ще бием братен май. Как завалява, как заваля такава. Защо човек? Защо един път не мога и аз да фана хубаво време? Защо се е на мене? Ай, гачи! Газ на тето яги! Тя понагърнището е така мога да побутна малко с крак, ако искаш. Само даже си вали. Взел съм си протектора за дъжд, по принцип за камерата, но аз тъма не монтирах сега. Много е глупости, направо ще убим брата, не бе, се връщаме. Това не става. Гледай как завалява. Ай! Ай! Тук след това спускане май ще... Не май ми направо. Тук ще се ударим обратния. Ще пробваме да избягаме от дъжда.
ще ме съмнявам. Моя късмет, цял живот късмета ми е такъв. Играли сме добро, немали сме шанс. Нещо такова е положението. Мотора съм го служил от до... Само едно нещо не можах да си направя, което исках, ама то не е късно, бе. До план трябваше да го снайперосвам, а не е наистина време. Това ходим на Пловдив. Аз карам още с зимните гуми на колата. Никога не е било това. На 20 плюс градуса аз да карам зимни гуми. Нафта ли, какво е? Пак има по асфалтите лайна. Не можах да се насладя на завоите. Ако няма разходи, ще цяля съм вир вода. Трябва да гледаме положително на нещата, нали? Не се оплакваме, защото сме на мотора, няма какво да стане. Пусни с фарлата. Само това ми остана, да ми фръкне камерата. Направо си избегах от дъжда. Вънка с времето. Вънка с времето. Дай ба тия дъждове, дай ба. Е, така трябва да карам, че да виждате. Тук като се наведа малко напред, макар че стойката не ми е като на Пистов. Ако съм с Пистов, сега ще гледате само капачката на резервора. Няма. Интересен клип ще да. Маля как ми спия на вода. Маля една водичка. Днес като гледам трябва да зареда. Сега ще спра на къде? На Луково имаше. Ще спра, ще зареда, ще пия на вода. И тук караме приключите от дъжд. Как може, бе? Как може, бе? Въобще не искам и да ги минавам, аз се отчаях да е. Майка му да е. То ми се убива рак. Тук сега залепих отпред на таблото една 3М лепенка. Може да сложа камерата там. Ама...
колата и направо излег да карам. Сега фанелите тия са много здрави. Горе-долу няма какво да стане. Къде е слънцето? Къде е слънцето? Този мотор има добра двигателна спирачка. Като му върна гъста. Айде! Е тук за далекорото да е. На тия презбранки нямам много доверие. Ма то ще покажа. Полиция. Остави да ме спрат, всичко ще е прекрасно. Бахти и дупки. Много поздрави на господата от магистрала Хемус. Пътувах си за празниците уникално. Добре са направили. Нямаше трафици, нямаше тапи, нямаше нищо. Да, ако бяхме в нормална държава, може и това, което казах да е истина, но не е. Много сме далече. Много сме далече. Това за какво му излагава полицайта, бе? Или е бил моторист. Май се бил чист моторист. Отзад така се е задънило. Целият ми визор стана на коловка. Ето го слънчето, ама тук тая тринога 100% нашляпала. Направо се разочарова. Глоби! Тия не ми ли виждат фара? На всичките пресътнах, нито един не ми дигна ръка. Но тебе няма, ти не мога да надвишиш скоростта.
гриб ще излезе. Той бил жетен, стак. Губа. Вас ви е ударила муха. Да. Я. Що ме свирката? Професионално почистване да ви направим. Класика. Тернишки голф. Ходих на мотоекспото, но не съм снимал, защото един от, как се казва, такива, там от паркинга, където стоят стиярди или какви са, много ме изнерви. И чая така не се прави. И нещо ми развали кефа, като не ти се занимава, стои си до вас или ходи като клиент. Там за 50-100 лева да брънкаш, не си прав. Имаше яки, една идея ми се видя по-слабо от минали години, даже две. Ама, може пък хората са били, аз ходих в неделя, мисля, че. Може хората са били в селото, повечето. Имаше готини машинки. Там си купих каската. Поздрави на пичовете, дето ми е продавата. Истински професионалисти, обръщате внимание, любезни, културни. Като искаш да си продадеш токата, така се прави. А не имам брънки с кефе, това що е. Обърнаха ми внимание. Доволен съм. Сега като спра да заредеш, преместа камерата е тук отпред. Да видим това. Маля, оттам ако пръкни. Просто искам да видя кадъра как ще е оттам. Ще карам по-леко май. Като е преместа.
улиците. Не е изключено и да имам някаква лъджийска от днеска. Ева чиче на кабриолета с цигарата. Добър си. Готово, ще не ме видял. Деди. Деди. Че е прошла. Да е гасна. Това що не знам. Мазда. Няма как. Какъвто трафи главата. Приятели, аз не съм се закопчал. Снахме, пихме по една вода, по едно кафе и се прибираме. Ето е каската. Леко става. Карбонче, марбонче, много съм доволен. Голямо зрително поле има, доста по-голямо от предната. Само правя микрофона, защото ще го изям след малко. Ако тръгне да си ходи, ще знам. Тук камерата да не изгубя микрофона, майната ми. Отзад в чантичката мога да заснемем някакъв филм, толкова техника и само се
заради вас и заради вас. Ама ми трябва стойка за кормилото. Само не е много добре и карам внимателно. Или каската? Мен много. Тръска. Но се чудих това да си купа. Гледах всеки модели, но исках цветна и карбонова. И тази направо ми заспа. И на вкуса, и на визия, и на шарки, и на цветово, и ми е удобно яко, макар че първо слагане. Тя ще преляга още повече. Още не мога да изсипна кога е отворено, кога е затворено. Как се светна. Магистралата сме, вие не виждате, но сме там. Аз съм махнати тук това на гърдите къде е. Що много ме стяга, то си върнем като магаре да да. И вече не мога да премести камерата, малко да виждате и вие. Но този кадър не е лош, толкова завой. Туристичка въпрос към мен и това е. Много мраза магистрали и градско карта. Ай съм чурал. Колко се може ги избягвам, ама не път няма как. Ево за колата.
станеш сега каста, понеже има отзад много голяма спойлер. Точно когато е стойката на писта мотор и въобще явно. Тук е добре. Добре, бе. Пак ни завалява, пак ни завалява. Еми то гордо това за днес късното видео. Аз съм си почти в гаража. И така, коментирайте, ударете по палец за стимул и ще се видим следващия път. Поздрави на нашето село за вашето село и така. Хайде, чао!